Имам, айде. Да, негови образ е това, че е някакво изцеляващ специалите. Да. Ами това е смешно от всичката история, която е събрана, всички разгледахме тези дни. Не е само от образа на човека. Фаустино е зададен роман на Недялко Славов, написан като просъдник, т.е. там, където принадлежи планално на живота и на смъртта, на разума и на илюзията, на миналото и на настоящето. След него подходят с разказни поеми, пиеси и фрагменти, вече на 4 езика български писател ни предлага един магичен текст, изтрив основните на Маркес. Ела тук. Ела. Наистина ми е драго, че се случи някакъв. Ела, мама. Айде, мама, ела. Нека преди да стане въпрос за конкретно за универсума, за малкото и за голямото, да ви кажа, че ми стане много интересно за творческия заряд на